Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Лозев се интересува в крайна сметка от по-синтезирана информация за важните постижения на Джим Кларк и защо той е смятан за един от най-великите състезатели. Той е на 21 години и в крайна сметка, естествено, че по никакъв начин няма как да има каквито идеи спомени за това, което Джим Кларк правеше през 60-те години. Не, че аз помня Джим Кларк в крайна сметка, но действително това, което съм чел като разкази, като книги за неговото представяне, като оценка на неговите конкуренти, винаги го е поставило на едно много, много специално место в историята на Формула 1. Смятат го за изключително бърз пилот, с изключителен усет към автомобила, независимо за какъв автомобил говорим, защото в епохата на Джим Кларк състезанията съвсем не са били единствено и само във Формула 1. Формула 1 е била една от многото дисциплини, в която са се състезавали елитните пилоти по това време. Буквално всеки уикенд състезания на 1000 км за издържливост, Люман, един куп съвсем различни състезания. Джим Кларк е победител и в Индианаполис 500 мили. Така че онова, което, как да кажа, което може да се прочете, да се разкаже за него, е свързано с една митична и крайно обаятелна личност, която той е бил. Изключително скромен шотландец, произхождащ от фермерско семейство в крайна сметка. Човек, който е бил много, много внимателен, джентълменски, се е държал на пистата с всички и затова остава като една от най-светлите фигури изобщо в историята на Формула 1. В едно време, в което смъртта е била буквално възможна на всеки завой и карането му е било изключително добро. Факт е също така, че успехите му в най-малка степен са много пряко свързани с отбора на Lotus, чието автомобили тогава са били много авангардни, но в същото време много крехи. Той загива на Хокенхайм. Реално в състезание от Формула 2. Нищо, че е бил шампион, вече два пъти световен шампион във Формула 1, участвал е в състезание във Формула 2, защото тогава системата на спорта е такава. Самия Lotus продава коли във Формула 2, Формула 3 на частни пилоти. И за да бъде имиджа на отбора високо, в крайна сметка Кларк е карал и в подобен тип състезания. Много дълга е историята му, много любопитна е и в крайна сметка мисля, че действително сравненията, които се правят през годините, винаги са с Джим Кларк като бързина, като умение на пистата и спомням си така, нали, оценка на неговите конкуренти, които казват след смъртта му всички бяхме в още по-голям шок, защото след като може да се случи с него, може да се случи с всеки един от нас. Нали. Те са го смятали за такъв виртуоз, че той просто винаги ще овладее колата, но ако имаш счупване на окачването, какъвто вероятно бил случай на Хокенхайм, просто няма никакъв начин по който да се спасиш. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.